И здравейте хора, днеска ще играем Roblox 99 дни в гората. Хора, чакайте само да влезна в играта. Вижте ми скина, аз съм Намгил. Красавец. Хайде да влизаме. Хайде просто да влизаме в играта. Обещавам, че ще стигнем до ден 100. Докато не превъртя играта, няма да се спра. Наядохме се с джемове. Първата работа на мен е да отида да събера дърво. Отиваме. Хора, да знаете, аз не съм в Пловдив. Чакайте да посадим това в дървче. Хайде хора! Not Съжалявам малко за шумът. Съжалявам хора. Защото аз съм на леглото. И някои хора издават звуци. Някъде към 2,5. Хора, имам револвер. Защото от 3 имам човек, от 4 имам и 5 имам. Да, добре. 2 и нещо, айде да не е половина, 2 и нещо. Бабо. Да, казах. Малко хората те чуха, ма няма нищо. Какво да направя, бабо? Търсят ма. Това ми е важно. Няма нищо. Няма нищо. То те са те чували. Така че, няма нищо. Хора, не знам. Хора, тък му казах, не знам къде е детето и го намерих. Това ще го напия с братата. Алфа вълчета! Алфа Алекс вълчета! Това ми казва прас! Пау! Прас! Пау! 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 Прас! Прас! Хора, съжалявам, но трябва да почна от начало. Няма как. Искате ли да се запознаете с един мой приятел? Ето. Сега ще играем Glow a Garden. С един мой приятел. Да съжалявам, на моят телефон малко бавно зарежда. Тук съм съвсем самичък, няма какво да правя. Хора, явно няма да играем Glow a Garden. Ще играем... Хора, ще играя паркур. Аз мисля да продължа с 99 нощи в гората. Също я обичам. Ама вие каква е
Вие какви игри обичате? Вие какви игри обичате? Без случайно се продължих играта. Хора по някакъв начин умрях. О, ще ме зашибят. Така, хора, отново може да продължим играта. Съжалявам. Хора, по-скоро много съжалявам за забавянето. Но вече продължаваме. Хора, важното е, че продължаваме и не спираме. Отивам да търся второто дете. Хора, вие какъв тип игри харесвате? Страшни или спокойни игри? Къде просто нещо ще правите? Аз обичам тип игри Squid Game, например. Хора, трябва да стигнем 50 абоната. Много ви моля. Кажете на приятели, познати, на които знаете. На приятели, познати, каквито знаете. Хора, имам бандажки. И хора, аз мисля... Хора, много съжалявам. Много съжалявам, че така се забавихме. Аз искам да правя видео, но по този нещо винаги се обърква в самите ми видеа. Не качвам толкова много. Защото просто не качвам много видеа и затова така се получават нещата. И затова не ми се получават като ходят на нещата. Не ми се получават нещата в видеа по някаква причина. Но ето, хора, виждате, продължавам да играя, продължавам да качвам. Само някои вдъхновения качвам, когато вече се вдъхновя да правя разни неща. Защото аз така... Хора, аз съм от Пловдив, не съм в Пловдив, както сте свикнали.
защото ние решихме малко така... Няма да шибани фанета. Хора, видях Елената. Хора, ние добре се справяме. Аз с моите съотборници. И ще превъртим. Докато не превъртим играта, аз няма да стана от тука. Докато не превъртим играта, хора, няма да ставам от леглото. Хоп. Бе! Аре, не. Моля, плиз. Хора, няма да умра. Аз няма да се откажа. Няма и да умра. Супер. Спадаме, ако не по-късно. Хора, ако искате скоро да видите приятелката ми Сиси да участва в някое моят видео, хора, пишете ги тия коментари, защото виждам че повечето от вас не сте се абонирали. Чакайте бе, хора. Хайде. Трябват ни 50 абоната. Ела, тук съдничка. Докато не превъртим, играта няма да стана. Сега си пригответе покънки или нещо такова. Да не става нещо, да не ви се прияде. Хора, нужни са ни абонати, защото ако искате да правя лайфове на живо и да ме гледате как играя различни игри, написани от вас в коментарите, трябва да стигнем 50. Хора, 50 абоната са ни в кърпа вързана.
защото хора, ако искате втора част на играта 99 нощи в гората, ще я видите утре точно от 15 часа сутринта. Точно в 10 сутринта. Аз ще качвам всяка неделя в 10 часа. А от мен, чао! А от мен,